На 20 октомври в галерия Пиронеса в Пловдив се състоя едно събитие, в което според доцент Стефанова, завеждащ детска хирургия към Университетска многопрофилна болница за активно лечение Свети Георги в Пловдив, за пръв път духовността взима връх. Изложбата от 30 картини в памет на Стефан Попов, основателят на Рефан България, е с благотворителна цел, като средствата, събрани от тази изложба, ще бъдат дарени за основен ремонт на залата за кувьози и операционната зала на интензивното отделение на детска хирургия към болницата. Изложбата се организира от семейството на Стефан Попов в лицето на неговия син Ангел Попов и е организирано съвместно с Рефан България ООД и чрез съдействието на галерия Пиронеса. Сред предметите, изложени за продажба в галерията, е и ракетата от Уимбълдън 2010 на най-добрата ни тенисистка Цветана Пиронкова. Всички са причастни към благородната кауза. Са добре дошли от 20 октомври до 15 ноември в галерия Пиронеса на адрес Пловдив, улица Раковски, 28. Семейство Попови, те са като пионерите и аз съм сигурна, че след тях много други хора ще тръгнат по този път.